Скъпи Господа, брати и сестри, в тази вечер прочетахме четвъртата част от Богородичния катис, заедно с неговия канон, който е акатистен канон и в който се възкава света Богородица по един изключително интересен начин, по един начин, по който песнотворецът ни връща и ни разнася в различни времена, още от древност, когато пророците са предричали идването на Спасителя, предричали са и чистата свята девица, която ще се удостои да носи Създателя на всичко, ще се удостои да бъде по-широка от небесата. Множеството възхвали, с които се нарича Света Богородица, множеството наименования, които имат връзка с Стария Завет, в някои случаи дори са неразбираеми за нас, тъй като изобилства канона и акатиста с множество различни форми, с които да се възхвалява Света Богородица. Искам да спра вниманието на няколко от наименуванията, няколко от възхвалите, тъй като те са особено неразбираеми за нас, тъй като са свързани с морето, с Средиземно море, където по това време, когато е създадена катиста, по времето на Византия, всичко, целият живот е преминавал именно през това Средиземно море. Не случайно наречено и Средиземно, защото тогава средата на Земята са считали, че е именно там. Една от възхвалите се казва: радвай се ти, Мида, в която се роди Божествения бисер. Знаем, че мидите могат, или не всички миди, знаем, че има миди, в които се образуват бисери, но начина на образуването на бисери е по един интересен начин. Попадайки някакво чуждо тяло вътре в мидата, дали ще бъде песъчинка или нещо друго, мидата започва да изпуска специален секрет, с който да обвие това чуждо тяло, намиращо се в нея, и по този начин да го изолира това чуждо тяло, за да не пречи на нейния живот. И разбирайки за това свойство на мидата, множество миди, които образуват такива бисери, хората ги използват, като поставят в тях частичка седев, т.е. частичка от друго морско животинче или черупка, за да може този бисер, като основата му е седефена, след това образованието, което се образува върху седефа от тези жлези на мидата, да стане още по-красиво, да стане още по-блестящо, да стане многоцветен бисера, да стане многоценен, и особено когато стане голям бисер, той става дори трудно продаваем заради високата му цена. И затова именно и в този канон, и в акатиста, когато се говори за Христос като многоценен
известен бисер, за Света Богородица пък се говори като такава ценна мида, в която е произлезал най-ценният бисер за всички времена. Такъв бисер, за който сам Христос веднъж говори в една проповед, казва: Царството Небесно е като бисер, заради когото този заради многоценен бисер, заради когото човек продава всичкото си имане, продава всичко, което има, само и само да събере пари, за да купи този многоценен бисер. Именно такъв бисер е нашия Спасител и такава многоценна мида възпяваме Света Богородица, която се удостои да приеме в своята утроба многоценния бисер Христос. Друго подобно оприличаване на Света Богородица е като, казва се, нещо подобно на рапан. Дори в български език нямаме такава дума, с която да оприличим. В някои езици се нарича мида, в другия е като рапан, но така или иначе едно морско животинче, приличащо на рапан, което е много красиво също, но което животинче в древност е било твърде ценено и използвано за произвеждането на скъпата червена боя, с която са боядисвали царските хламиди, т.е. царската пелерина. И тъй като тази боя се е произвеждала по особено скъп начин, не е можел всеки да има такава червена или лилава дреха, с която са се обличали царете. И именно това животинче имало такава жлеза, която от нея, като се извади съответното багрило, това багрило трябва да се постави в определени условия, тъй като в днешно време вече не се произвежда, единствено археолози и може би химици се произнасят по този въпрос, но предположението е, че се е поставила в солена вода и оцет, както може би и други субстанции, но това нещо е стояло на слънце в определено време, за да може тази боичка, която в началото дори не имала червен цвят, а е била жълта на цвят, в продължение на времето да се прояви цвета, за да стане червен цвят, който хубав пурпурен червен цвят. Пурпурният червен цвят е нещо подобно на нашия престол, на покривките. Не случайно в църквата, в повечето църкви се използва този пурпурно-червен цвят, който е леко лилав или тъмно-червен, или бордо. Те са различни нюанси, разбира се, но този цвят, за да се получи, са използвали за няколко грама от такъв цвят, за да се получи, да се обоеди със само една такава дреха. Около 12 000 такива животинчета. Тоест, по това време е трябвало да съберат 12 000 рапанчета, всяко от което да извадат по много малко количество, около една капка от това багрило, след това да се обработи по подходящия начин и за да може от тези няколко грама, които в крайна сметка ще се получат багрилно вещество, да се бояди са багряницата божествена, т.е. багряницата на императора. Даже имало е период, в който самите императори са забранявали, макар че и други хора са били достатъчно богати да си купят
такъв цвят да си бояди с своите багреници, но имало е закон, според който само императорът имал право да носи такава багреница, за да се отличава от останалите и само той да носи такава именно багреница. На български точно така е преведено или още от славянския багреница, т.е. с червена багра, боядисана царска дреха. Такива има икони, запазени от древност, мозайки също, с които се изобразяват различни императори. Една от известните икони е на император Юстиниан с именно такава червена багреница. Или пък също се използва гръцката дума порфира, или чували сме за император Багрянородни, или на гръцки порфирогенитос. Тоест, Багрянородни ще рече синът на императора, той също е бил син на император, синът на императора още от своето раждане е роден в порфира, в багреница, т.е. той е още от дете, вече определен да бъде император някога. Именно в такъв смисъл се използва думата багрянородни, т.е. роден в такава царска скъпа дреха, която, както казахме, се произвежда по един много труден начин, днешно време ще кажем, с убиването на твърде много животинки, за да се получи този червен багрен цвят, с който да се облече императорът. Но да се върнем на канона и на акатиста, използването на Света Богородица се оприличава на именно такова морско животинче, такъв морски рапан, от който казва, чрез нейната кръв се обагри багреницата божествена на царя на славата. Тоест, оприличава се тази мида, която чрез своята жлеза боядисва царските дрехи, че по подобен начин Света Богородица е дала от своята човешка кръв на Богочовека Христос, дала е своето човешко естество чрез своята човешка кръв. Тоест, Света Богородица се удостоила от всички човеци по земята, тя именно да даде човешкото естество, човешката кръв на Богочовека Христос. И още едно друго нещо, което пак се използва в канона, нещо, което е трудно пак разбираемо и има нужда от обяснение. Говори се за Света Богородица, като казва планина тучна, която е подхранена от Дух Свети. В славянския език думата подхранена се използва осирена, т.е. все едно, че е подсирена, все едно, че е както млякото, като се подсирва и става твърдо, става богато на вкус, става тучно. По подобен начин Света Богородица е подхранена като една планина да стане твърде плодовита, т.е. една планина, която е девствена, от Дух Свети е напоена, от Дух Свети е подсирена, за да може да роди тази сладка храна за нас, християните, която е Христос в Светото Причастие. Има твърде много богословие в целия канон,
в целия катистен канон, в целия Богородичен акатист, но дай Боже да се намери подходящия човек, който да преведе на български всички тези обяснения, които вече на гръцки множество богослови са давали обяснение и са изписани доста книги по този въпрос. Дай Боже да има подходящ човек, който да направи превод на всички тези обяснения и на български, за да бъдат разбираеми за християните, за да видят колко красив е този канон, не само по отношение на неговата музика, но и по отношение на неговия текст, по отношение на неговото тълкование, по отношение на неговото дълбоко богословие, което ни води към други предели на богопознанието, други предели на богословието. Нека по молитвите на Ста Богородица Бог да ни води по пътя на спасението. Аминь.